Абе, я стига си спал. Ставай от тука веднага. Не мислиш ли, че е малко неприлично да си така пред хората? Така е малко по-добре. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5 Online, където ще правим мръсен тунинг. Тъй като сме свикнали обикновено да правим тунинг на някакви скъпи коли, е днес съм измислил нещо по-различно. Това, което ще направим в днешният епизод, е да тунинговаме една таратайка. Нека ви я покажа. Става въпрос за ето това вудо, което струва 5500 долара. Аз имам само скромните 12 милиона, но ще си позволя да купя тази таратайка. Опала, изтеглиха ми 5500, сега само я чакам да пристигне. Мале, как го изхвърлих само! Количката вече е в гаража ми и искам да видите само как изглежда сега и как ще изглежда след тунинга. Между другото, не знам колко от вас знаят за ето това мое красиво возило, но мен лично много ме радва. Така, качваме се и отиваме да го тунинговаме. Така, тук има една малка изненада. Това нещо струва 420 бона, но тъй като аз имам доста парички, това не ме притеснява. Така, купуваме го и... колата автоматично стана уникатче. Но ние едва сега започваме. Първо ще сложим армъри глупости на макс, а след това ще се вземем и с малко по-красивите детайли. Сега тук, например, можем да добавим някакви по-различни калници за задните гуми. Имаме три вида антени. Тези, тази едната и тези двете, които са много красиви. Така че поставям ги тях. След което имаме доста интересни детайлчета. Аз смятам да ги направя в лилаво. Продължаваме с двигателя. Може да видите в какви варианти го има. Ето такъв ще го направя. Имаме и няколко разновидности на въздушните филтри. И мен, честно казано, ето тези ме кефят най-много. След което просто ще подобрим двигателя. Сега минаваме към ауспусите. Ще добавим 4 отзад. Преминаваме към предната решетка, купувам най-скъпата, защото останалите са някакви много обикновени. Клаксона няма да го променям, тъй като аз обикновено си използвам стандартния. След което идваме на хидравликата и... нека ги прегледам. Охо-хо-хо-хо, тези може да са най-скъпите, но са и най-красиви. Това нещо струва 270 бона. Але, парите ми заминаха. Сега преминаваме към, може би, най-интересната част, а именно интериора. Тук имаме адски много разновидности, така че ще ми е наистина трудно да си избера някой. Влюбих се! Уоу! Колата изглежда уникална! Погледнете само седалките! Уоу, купувам това нещо. Можем да си изберем и друг цвят за тавана и някои от детайлите по седалките. И аз мисля, че ето това червено е просто брутално! Уоу! Окей, преминаваме към орнаменти, които можем да добавим на таблото. И аз смятам да добавя ето тази маймунка. След което мога да си променя и скоростомера. Уоу! Твърде цветно. По-скоро ще го ставя в бяло. Време е и за промяна на кормилото. Нека си избера някое по-стилничко. 21 бона за това кормило. Но погледнете само детайлите по серата. Уникатче! След което трябва да си изберем и скоростен лост. Имаме билиардна топка. Око. Охо, това зарче много ме кефи. Илюминати. Еха, това не съм го очаквал. Граната. Мали, това изглежда страшничко. Ахаха, с шапка. И с друга шапка го има. И вие ли си мислите същото? Нека разгледам какви други обаче има. Това е микрофонче. Следва бутало. Имаме някакъв скъпоценен камък. Охо! Със сигурност няма да бъде това. Част от пистолет. Не мога да повярвам. Последните не стават за нищо. По принцип, много бих искал да сложа това нещо, но според мен ето това зарче ще бъде най-добрия избор. След което отзад на прозореца мога да си сложа някакъв надпис. Само, че предпочитам да няма. И като за финал мога да си променя скоростомера в какъвто си искам цвят, само, че аз ще го оставя в бяло, защото така е много готино.
И сме готови с интериора, продължаваме нататък. Сменяме фаровете, след което ще добавим и неончета. Светът ще бъде hot pink, защото отстрани имаме също лилаво. Номерата отзад ще бъдат най-скъпите, естествено. Предните номера ще бъдат ето тези. И ето сега вече идваме да си изберем един хубав цвят. Така, или ще бъде в бяло, или ще бъде в черно. Честно казано, не знам. Тъй като ако избера черно и воланът ми става черен, аз искам да бъде бял. Затова ще я направя в бяло. След което, вторият цвят вече ще бъде черен, за да може детайлите вътре в колата да станат черни. И по този начин става неповторима според мен. Охо, можем да добавим колонки в багажника. Еха! Това изглежда много красиво. Да добавим турбо, естествено. След което добавям ето тези джанти. Добавям им бяло. Затъмняваме прозорците. Нашата кола е напълно завършена. Нека я изкараме навън. В момента е пълен мрак. И може да видите колко готино свети само. Да, това не е някаква супер кола, с която мога да развивам високи скорости. Но според мен е уникално красива. И погледнете маймунката, дори се клати вътре. На всичкото отгоре, колата си има хидравлика и може да се дигавите колкото си искате с нея. Било то да вдигате предницата, задницата или пък и двете едновременно. Наистина хвърлих адски много пари по тази кола и... Так му щях да кажа, че трябва да я пазя много. И аз веднага се ударих. Видяхте как от една ламарина за 5000 долара направихме кола за милион. Та, ако искате да правя още тунинги на малко по-различни коли, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи ще може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!